формичка всъщност е автентична. От една находка взехме формичката и просто я пресъздадохме. Даже мисля, че някъде по-нататък я има... Мисля, че по-нататък може да видите самата чанта, която е реконструирана цялата. Тя е много интересна, защото е хем с тези штампи, хем и купи. И така е потом. Можно заниматься рукоделием. Тась, покажи.